Млад шофьор се забива в патрулка и рани полицай. Подробностите веднага. Здравейте с интернет емисията новини на Трафик ТВ, а аз съм Олга Даскалова. Млад шофьор отне предимство и се вряза в патрулна кола в Пловдив. Един полицай е ранен. Инцидентът става минути след 12 часа. Лек автомобил изкача на пътя и засича патрулния автомобил на второ районно управление. Колата на полицията се е движила без светлина и звукова сигнализация на път с предимство. От удара е пострадал 27-годишният полицай, който се намира на седалката до шофьора. Той е откаран в болница с различни травми по тялото. Животът му е вън от опасност, но ще остане обездвижен за месец. Младият водач ще бъде проверен за употреба на алкохол и упойващи вещества. Здравейте, ни кажете, какво се случи? Какво видяхте? Ако обичате... Но все пак, какво се случи? Разбрахме, че сте всяко... Не махнете... Не, смисъл, наистина, ако не махнете камерата, ще я щупя. Вие сте виновен водач, кажете ни какво се случи. Добре, махнете камерата, защото ще я щупя. Ние да ви обяснявам на вас. Добре, кажете ни, защо не видяхте знака? Вие се сещате. Щото вие, що не сте видяли извънземно? Все, това не е ваша работа. Щото не съм видял знака, аз съм виновен. Казвам, че съм виновен. Извинявам се, че бях агресивен, не ме притесняйте. Здравко Димитров официално стъпи в длъжност на поста областен управител на Пловдив. Бойко Борисов му връчи заповедта за назначаване в петък, а на церемония в областна управа досегашният губернатор Розалин Петков връчи ключа на кабинета на Димитров, а митрополит Николай обслужи водосвет за здравие късмет. В новия си стар кабинет Зико прие кмета Иван Тотев и председателят на Общинския съвет Савина Петкова, с които проведе кратък делови разговор. Това стъпване, второ стъпване, преди всичко е отговорност. И всичко отговорност пред жителите на град Пловдив и пред жителите на област Пловдив. Ще наложим модела Борисов. Модела на управление на страната ще бъде наложен в управлението на областта. А именно това е модел на съзидание, на изграждане. Изборите са затворени страница вече, както във всяка една надпревара. Имат доволни, недоволни, но в крайна сметка всички гарантирахме, когато тръгнахме, когато стартирахме, ще го правим за доброто на Пловдив. Ние сме длъжни да оставим на поколението най-доброто. Защото ще насъдат не само по това, какво сме оставили, а и по това, какво не сме успяли да направим. Фотото на господин Борисов лично. Големи размествания в екипа на кмета Иван Тотев няма да има. Структурата на управленските постове трябва да стане ясна на 19 ноември, когато е и първата редовна сесия на Общинския съвет. Почти всички заместник кметове и директори от миналия мандат ще продължат да заемат постовете си. Досегашните заместници Димитър Кацарски, Александър Държиков и Стефан Стоянов са преназначени. Розалин Петков отново се връща в общината, след като досега бе областен управител. Той ще отговаря за своите стари ресори – икономика, здравеопазване и екология. Георги Титуков отново ще е заместник кмет по спорта, младежки дейности и социална политика. Все още не е ясно кой ще отговаря за културата, като е възможно да има нови щатове на заместник кметове с различни ресори от досегашните. Всички заместник кметове, които към настоящия момент работих в община Пловдив, са предназначени на същите позиции, които са. Като изключение в случая имаме с господин Кафтански, който е предназначен временно като заместник на Амелия Гешева. Така, в отношение на броя на заместник кметовете в общините са с малко заместник кметове на броя на отговорности, които има общинството управление, така че със сигурност това, което мога да ви кажа, че сигурно ще има увеличение на заместник кметовете. Не защото някой трябва да бъде заместник кмет, разбирате ли? А как е по-добре за общината? Това е важното. Така че това е водещо. Може би около седмица ще ни трябва. На 19 ще се опитам да вкарам структура в общински съвет. Тежък инцидент на автомагистрала Тракия в събота отне животът на пловдивчанин. Млад мъж загина, след като управляваният от него лек автомобил се вряза в тир. Полицията разследва инцидента. Катастрофата е станала на 96 км на магистрала Тракия, на прав участък между Пловдив и Пазарджик, в посока София. Малко след 8 часа автомобилът, който се движил с много висока скорост, се блъснал в мантинелата, след което се забил в турски тир, превозващ локум. На място е загинал шофьорът на леката кола, който е на 34 години, от Пловдив. Причината за този нещастен случай най-вероятно е превишената скорост. От следите, които виждаме,
има удар в лява мантинела, оттам отклоняване, удар в влекача с полуремарке. Според водача на тира, автомобилът се е движил с 200 км в час с помощта на пожарната, която беше издърпана от ремаркето на тира. 90 км. Движих се с 88-90 км в час. Той караше много бързо и ето какво се случи. Умът ми не го побира. Вижда се от електронните фишове, които издаваме. Нарушителите са доста, за съжаление, на фона на катастрофите, които виждат, не се съобразят с това. Нещо продължават да карат с несъобразена скорост. Искам да призова шофьорите, всички граждани, които са водачи, които се движат по пътищата, да шофират по-внимателно, да мислят за собствения си живот, за живота на останалите участници в движението, просто да бъдат по-внимателни. Разследването на инцидента продължава. Природонаучният музей в Пловдив отвори врати след мащабна реконструкция, която продължи близо 2 години. Освен стотици препарирани експонати, музеят разполага с един от най-богатите терариуми и аквариуми в страната, наред с новия 3D планетариум. Пловдив вече може да се похвали с най-модерния природонаучен музей в България. Музеят отваря врати след мащабен ремонт, продължил 2 години и струва над 2 милиона лева. Всички отпуснати от общината. Най-голямата атракция безспорно единствения по рода си 3D планетариум, който ще прожектира филми за природата и космоса. Терариума също е един от най-богатите в страната. На последния етаж, който още няма да бъде отворен, се изгражда джунгла с живи пеперуди. Входът за пълно посещение за възрастни ще бъде на цена от 10 лева. Учениците и студентите ще плащат по 7 лева, а за децата на възраст между 37 години цената е 3 лева. Ние изградихме изцяло нов и модерен музей. От днеска откриваме това съоръжение планетариум, заедно с половината от нашата жива експозиция, която се намира на долния етаж. Към средата на следващата година ще открием и останалата част от експозицията с препарираните животни. Днес вече могат всички пловдивчани, всички гости на града официално да посещават музей. 2 години музей не посрещате хора. За сметка на това, с амбицията на директора, успя да така ангажира мен и община Пловдив в това да направим наистина нещо много, много впечатляващо и всички ние пловдивчани се гордеем с това, което имаме. Ботев Пловдив бе разгромен с 1-3 от Берое на стадиона в квартал Коматево в матч от 15-я кръг на А-група. Без да си дават никакъв зор, зарали и взеха 3-те точки срещу бездушните канарчета. След загуба, феновете на жълто-черните поискаха оставката на старши треньора Ермин Шиляк. Ето и реакциите след двубоя. Такива бяха новините на Трафик ТВ през изминалия ден. Какво се случи в Пловдив и региона, четете в Трафик Нюз БГ. От мен довиждане и до скоро! Започна необичайно топла за ноември седмица. Във вторник отново ще се радваме на слънце и високи градуси, но ще се задържи и така ветровито. Минималните температури ще бъдат между 13 и 15 градуса, а максималните ще са нетипични за месеца и ще достигнат до 23 градуса.